И здраво, дечки, добродолу в моето ново видео. Днес сме с Филип Киров, Арина и Здраво! Днес ги правим на 90 секунди чалендж. Субскрибнете му на канала, лайкнете му ги видеото, за да стигна до по-голема цифра. И айде да започнем. Пръв съм аз. 3, 4. Како се осекиш да си ютубер? Добро. На мое место с кого би направил 90 секунди чалендж? С теб. Кое ти е умилено ядене? Яйцено. Кое ти е... не. Пица, палачинки или пържен компир? Пица. Пица. Кое ти е умилена игра? Fortnite. Кое ти е умилен спорт? Футбол. Коя марка на телефон ти е умилена? Huawei. Три работи, кои ги попълнил на пуст остров? Храна, вода и приятел. Кое животно ти е умилено? Мачка. На кое видео имаш най-много лайка? На Ice Bucket Challenge. Толкова. Са ти си. И, дечки, само почекайте малце. Сега е Филип и айде да ги послем. Айде. Кое ти е умилено ядене? Пържен компир и пица. Ако би отдал на пуст остров, кои три работи би ги вземал? Мама, тато, Христиан и моят брат и, не знам, приятели. Умилен пеяч. Не знам. Има много. Кое видео ти е умилено от твоите? Трайното лав челлендж или Fortnite Dance Battle. Да. Кой ютубер ти е умилен? Арми 17. Цял свят да умре, само ти да преживеш или само ти да умреш, цял свят да преживе? Цял свят да преживе и аз умре. На кой степен не я включваш климата? 24, тук не. Раз. Воден ли чай? Вода. Газирно или не газирно? Не газирно. Толкова. И, дечки, ова беше от това видео. Се надавам дека ви се допадна. Субскрибнете ми на канала, лайкнете го видеото и също така и на Филип, за да стигнем и двойца до по-голема цифра. Чао!